Здравейте, вие гледате Music Space TV. Аз съм Станко Томов, а до мен е Магърдич Халаджан. Здравей, повод да събереме най-новото шоу, което продуцираш и си част от журито, като две капки вода. Как дойде самата идея за провеждане на шоуто? Гледах го по италианската телевизия и много ми хареса. Разбрах, че е формат на НДМО, който върви в 15 държави, понеже аз имам доста добър инстинкт за това, кое би се харесало на публиката и кое не. Чух с нова телевизия и им предложих да почнем да го работим и 5 месеца по-късно нещата бяха готови. Нещата са готови, но как се спряхте на всичките участници? Как ги избрахте? Ами това общо взето е трудна задача, защото съчетанието по принцип нямам право да използвам певци във формата. Това трябва да са хора, които не са професионални певци. И това вече само по себе си е голямо ограничение. Оттам нататък почваш да търсиш качествени актьори, които могат все пак да пеят, защото не всички актьори пеят. И това почва да така да стеснява и накрая се оказва, че добрите актьори, които могат да имитират някой друг и могат и да пеят, също са много малко. И общо взето избора в един момент се ограничава и стигаш до едни хора, които общо взето са тези, които виждаме. Има естествено и други, но някои от тях бяха заети с продукции на други телевизии, продукции в игрални филми. Така че накрая се оформи този екип, който е в момента и аз си мисля, че той се справя доста забавно и доста добре. А в предишни формати търсихте с останалите членове на журито талант, докато сега на сцената са само талантливи хора. Така е. Има голяма разлика и затова и журирането е доста сложно, защото всички, които са на сцената, са доказали се хора в професията. Аз знам колко е трудно това, което те правят и ми е много трудно да бъда краен с тях. Освен това, аз в повече случаи съм краен, когато видя, че някой е талантлив, но е мързалив. Мене тогава ми се пали чергата много. Тук не мога да кажа такова нещо за такива хора и няма как и да ги критикувам много, а в крайна сметка това не е и състезание. Целта на шоуто като две капки вода е много просто. Това е забавление. Какви са конкретните изисквания и критерии, по които оценявате участниците и какво търсите от тях? Ами ние, всеки един от нас, аз, Хилда и Любо, сме си специалисти в някакви области. Аз като човек, който цял живот се занимава с шоу-бизнес, работил съм дълги години в цирка, учил съм цирка, занимавал съм се с кино, работя непрекъсно с актьори. На мен ми е така доста бързо мога да преценя кога някой успява да се справи с задачата и кога не. Естествено, по някой път ми обягват някои детайли, свързани с пеенето, за което помага Хилда, естествено. Тя е специалист в тая област. А пък Любо, ако трябва да съм честен, също като човек, който от 20 години вече в шоу-бизнеса се е нагледал на какво ли не, знае какво ли не, има доста високи критерии за нещата, които му харесват и които не му харесват, но той, както на всички ясно, той играе лошото ченге в цялата работа. Той дори когато нещо му харесва, казва, че не му харесва. Какво друго може да очакваме от шоуто, което още не сме видели? Ами аз след миналата седмица Алекс в ролята на Шер вече очаквам всичко. Значи това като го видях от тук нататък, вече летвата ми за странни неща е дигната много високо и очаквам всякакви изненади. Наистина аз в самото шоу, докато вървеше този номер, така съм се смял, че аз не можех да се спра, защото той изглеждаше адски нелепо в опитите си да се представи достойно като Шер, но това естествено беше абсолютно невъзможна за него задача, но поне така излезе с високо дигната глава и поздрави майка си за рождения си ден в този вид, в който изглеждаш, което беше края на света вече. Добре, с това се разделяме с едно пожелание да очаквате всичко неочаквано в шоуто като две капки вода и естествено гледате Music Space TV с мен, Станко Томов.